интересни. А? Смирно интересни. Значи да, като с зъби, тогава да му приложи. Да го снимаме как се зъби. Ето пак идва. Тук моята пука, виждаш ли някъде? Ето ги тук. Иде, айде отиди да ти съска. Отиди да те напиша. Чакай се засилил. Ей! Я да го досвам. Да, ще дойде и ще изкарам ги. Ей! Аз съскай малко. Съскай, бе. Друго съска. Ела тук, ела. Ела, ела. Гочи! Айде, я виж, виж. Върти си газа.